Някога били деца на земята си, сега са камъни на чуждите гробища, сега са облаци в чуждите небеса, сега са ангели в далечните църкви. Откривали дълги години пътечки към слънцето не за себе си, за нас. И ние свикнали да бъдем чужди навред, не забравяме да благодарим прадедите си за тези мъки. Две люлки, две родини ме люлеят и двете тъжни песни светли пеят. Едната е като майчицата и нежна, а другата е приказна и снежна. Две люлки, две родини ме люлеят, в Украйна гордо българи живеят. Те своя брак и своя свят си пазят, на вечното хоро другари канят. Украйна, България, на кръстопътя те са две пътеки, две думи, две родини, две утехи. Едната е съдба, другата мечта. Любовта към двете е една. Ще се върна, мамо, в ранна есен. Почнат ли да събират лозята, ще си вляза в двора тесен, ще почукам тихо на вратата. И без време, рано побеляла, тебе, мамо, нежно ще прегърна. Дълго чакала си ме е пяла, плакала си вкъщи да се върна. С тежка черна кърпа забрадена, чакала си ти пред стари порти, пъти си изгледала за мене, откъдето син ти ще си дойде. Като майка, кротко, с тиха радост, ти със светли сълзи ще поплачеш. В стомната, останала от дядо, вино от мазето ще наточиш. Ще се върна, мамо, в ранна есен, почнат ли да съберат лозята, с жена, с деца и стара песен, ще почукам, мамо, на вратата. Защо не съм орлица да литна в родно село и в хладната водица да се окъпя смело? Гераните са свети, харманите богати. Защо не съм вълчица? Ще бягам до умора, ще литна като птица да видя родни хора. И българско да дишам, да слушам мили песни, и манджи да мириша из стаечките тесни, каруците да скърцат по улиците криви и бабите да бързат към черквата с молитви. Сто въпроса блъскат се в мене, 100 въпроса неизказан свят. Де е дядо ми със своето време, де коравите му жили спят? Странжа, странжа, с кръв и мъст люляна, не съзряли дядо ми, кажи? Той навярно някъде тъдява, под пръста ми каменът тъжи. И попитах добро же с тревога, моят дядо ти дали видя? Отговори с гласовете бодро, шепътът му още спи в пръста. Вие, родопи величави, древни, помните ли дядовия смях? А горите склони изранени, криехме го в своя гъст шумак. И попитах манастира Рилски, дядо ми, не ли теб вграден в твоите стени колони вити? Помня, мъката разправяше на мен. Тунджа, Тунджа, моя дядо где е, с камък ли на деното мълчи? А вълните, сякаш че отдеве, пиеше ме своите очи. Шипка, шипка, ти навярно помняш да загива дядо ми от тогас. Колко братя тук земята стопли с дядовия ти със сухрен глас. И попитах най-накрая, България, де почива дядо ми сега? Дядо ти, хайдутина прастария, той подпира моята снага. Чужденка съм в моята България, отечество да имам също е лотария. Вие, прадеди, когато сте я напускали, нали сте искали, нали сте допускали, че ще се връщате, че ще се връщаме? Същите сънища ние прегръщаме.
Баба ми, Дунава в черги втъкала, български песни със сълзи е пяла. Кръвта си запазех ти в пуста чужбина, за да сме българи, да сме роднина. Защо ни заръчахте да ни питат? Защо сме днес тук? Защо се скитаме? Ако няма история написана свята, може би помнят небето, земята. Дано ме познае да бъд 100 годишен, да ми закриля тук Всевишният. Българин да се наричам, никога не бе ме срам. Българското най-обичам, бил съм и оставам прям. Да се мазня не ме бива, да се плюя сам, пред кого пък да се свивам, нито мога, нито знам.